След 500 000 години чакане, героят ми най-накрая, когато пие, се засища, когато яде, му се пълни стомаха. И най-накрая имам тъпата ки карта и е време да влизаме! Лепи! Лепи, бе! What? Титит. Очаквах да е мрачно и влажно. А то е сухо и светло. Вау! Добре. Са, как да бъда сигурен, че тази врата няма да се затвори? Знаете ли по? Ще оставя кабак. Остави. А така. Дърво не се затвори. Ама надали, не знам. Тия звуци нещо не ми харесват. Въже! Няма, пък ще върва напред. То пък е задънена улица. О, боядисах се! Станах червено! Вече съм един от вас! Няма да ме на... аз съм хамелеон. Се снимам със стената. Добре. Нататък няма път, значи нагоре. Надявам се тука да не е много объркано. Какви си тия звуци, бе? Кво имаме тука, я? Кокали. Кокали. Аз имам армър! Дайте да си направим. Чайца. А да, така спреше. Окей. Нямам и гранат. Чайте да си направя тука, така или иначе има часовник да се възползвам. Тъй. Хапчинца. Още кокали. Добре. Си направя още една бомбичка. Не това, бе. Така, мога и направя лепкави. За да лепнат. Ето така. Добре. Супер, вадим катарата и продължаваме. Чайте да не се моря, че надали ще видя храна скоро. То аз не знам колко е, малко имам. Лошо. Той път ми се струва безкрайно. Казахте, че играта е много трудна, особено когато си сам. Да се надявам, че грешите. Кръстове! Кара аз умрях! Това е некролог ли е? Кво е това, бе? Скул фото. Това си ти, бе? Още боя, добре, се бояди съм още веднъж. Това ако го шимна, ще гръмне ли? Не. Фак. Знаете ли какво? Се взимам бор машината с мен. Ако се налага да отворя на някой главата. Назад, напред. Тук, но тук няма какво да видя. Добре. Turn left. Абе, на вас в момента не ви премига толкова гадно, обаче на мен ми премига адски гадно, защото съм изключил анти-алайзинга. О, още кокали. Добре, ще успея да си направя още един армър. Тук има робочето, има хапченце, колкото искате. Колко? Такова. Ей, имам пете, се удрежа кръка, за да си взема още един кокал. Така или иначе ли ми е нужен? Това как е забито, не ми харесва. Аз май твърде бързо го раздавам и ме страх дали няма да умра скоро. What? Окей. Не ми се отива там горе. Криси зад маста. Има ли някой? Това първо искам да знам. Това ресторант ли? What? Това трябва да са мадърбордове? What? Тук имам писмо. Ма, не разчитам китайски, съжалявам. Тук имам пиене, имаме яде. Ай, пичове! Вие как го писахте това място като най-зловещото място на света? Те хората тука са ми подготвили ядене, пиене, парички са ми оставили. Добре, сега нататък ли сме? Nope. What? Чай са. Още кинти. Даже може да се сяда. Вау! Това си пичовете. Тук е първа класа. Така. Чайте да ограбя, каквото имам да грабя. Леле, по-тихо бутай. Още ядене? Абе, нещо. Кокълчета няма ли дима? А, мадърбордове. Така, да взема. Да взема, че после може да няма откъде да се вземе. На къде сме? Сахара. Така ми се казваше ки картата. Да. О! Добре, може би сме на тук. По този тръбич. Това не ми харесва. Защо гасне? Какъв е този шум? Дем, в какво се забърках? Абе, не можеш ли просто си зарежа... Сина? Си семи? О боже, в болница ли сме?
Крал, умира се. Ancient Artifacts. Та титка, да не гръмне бе. Така, черва. Не искам и моите да са тука. Близ. Оу, някой се е изпуснал. И то жестоко, още някой. Оу, оу. Той не ми харесва. А, живот! Въй! Девета! Проклети да сте! О-оу! Що би има бебета, значи трябва да има и нещо по-опасно. Дано са само канибали. Дано са само канибали. Обаче канибалите са умрели! Какъв е този звук? Какви са тия крака? Чакайте, тук имаше врата. Аз няма погледнах. Дишай си, бе! Това го съборих, съжалявам. Вече стигам от едва 6 минути и вече се умира. Добре. Смело напред. Смело напред. In that moment I knew I fucked up. Вирджиния. Добре, вадим огнени стрели. Защото знаем, че когато я стреляме с огън, тя умира много бързо. Не това, бе! Аскари са, за бога. Искам си болчето. Така. Защо не може да смена стрелата? А, добре, ще ми дикна. Пали. Само тя, нали? Окей. Аааа, включи се! Това е обезводителното! Фаааак! Ще умра! Ще умра! Ще умра! А, умря! А, благодаря ти, господи! Умря само 2 изстрела! О, fuck my life! Леле мале! Това като се включи направо припаднах. Това като се затича към мен. Умирай, брат. Какво ти взех? Arrows? Оу, взем си стрелички. Колко суджук има в теб? Ау! Ама си гадно сигурно. А това какво е тук, бе? Умрява Вирджиния. Ау. Ау. Каква дупка. Ау. Тихо са. Щом има умрели Вирджини? Какво да очаквам? Ау. Това не ми харесва. Твърде тихо е. Вирджините са били на легло и са избягали. Те са били на легло и са избягали. Добре, а какво се грижи за тя? Ау, не искам да си представям. Това се е гръмнало. Те какво са направили, бе? Това колко дупки... what the fuck? Какъв е това слон тука на... мале... Не искам да знам с какво се бия. Не искам да знам просто. Аз съм незабележим. По-тихо, не можеш да ходиш, бе, брат. Пасеро, слон стъпва. Пичове! Ако мръд до края, няма се сърдите. Съжалявам много. Не зависи от мен. Дем! Какво да пак... да фак, аз па да пак. Какво да фак е направил тази дупка там? Какво е това радио, бе? Абе, ние да не сме на Хавайте! Аз така и забравих да си закача картинките на сина ми. В стаята. Оу. Ще ми стане неукрасена. Ама се тази, това ще умра така ли ниче. Абе, защо напред е толкова тъмно? Оу е, оу е, оу е. Защо трябва да слизам? А, презентация? О, окей. Хилоу? Има ли някой?
Плиз, не ме убивайте. Ще слушкам. Четър пия вода, поне за последен път. Тук има някакви схеми. Така. Здравейте. Няма да му убивате, нали? Ау. Така, аз съм дъкнал вече от половин час сигурно. И не смятам да андъквам просто. Си. Стига толкова съм кричал. Ще ми се сванат краката, после не мога да бягам. Але какви са тия лаборатории? Кой да фак прави такава лаборатория по земята на 3000 км от повърхността? Плюс че се стига по вода, като плуваш. Паси. Това ако не е някакъв откачен... Оу? Скенер? Please submit your key card to the... Чакай сега, това не го прочитах цялото сета. А, я да не. Благодаря. Все още продължава да се грижа за мен. Чувам звуци. Това какво трябва да е? HDMI. Ама само HDMI missing. Какво? Пешо е с тръба! Пешо, защо си с тръба? Брат, защо беше с тръба, бе? Кой ти го е дал на тебе? Чакай, ела тук. Ела, седни на меко. Брат, стой тук, се върна. Обещавам ти. Колко си обичам моите приятелчета. Още картинки? Баси. Абе, ние да не сме в детската градина, бе! Значи има канибали и картинки. И то бай Меган. Меган си нами ли се казва или чай, не беше ли? А, не знам. Нямам идея как беше. Аз си мислих, че беше нещо с ес. Бебета. Ел, твари такива. И защо ме шивате, бей? Щупихте ми армора. О, what the fuck? What the fuck, аз умра? What the fuck, какво е това, бе? Бебешка атака. Баси. Вирджинията не сваля толкова кръв, бей. Damn. Пичове, какво става тук, бе? Паси, чайте да им взема завивки. Мозъци, мозъци, мозъци. Вау, вау. Аз ще умра тук. Аз ще умра, защото... Без армор... Хилоу! Умрял, бе! Бе! Чайте! Да си направя настройките малко по-светли. Апа, какво отворих аз? По-светли или по-странни ги направих? Не знам. Юй, отцапах се с кръв. Побеше ме зарази с спин! Малко гадно същество такова. А, роботче. А, някаква такава червена ръка му дава, роботче. Вау! Спи, сине. Оставям те тук.
that sound? Eh? Ko? Какво пише? New sample required. To the second artifact. Ето те! Ето sample. Добре, аз нали убих един? Тоест не мога да го използвам. Я? Що ми има на тук? Значи трябва да е на тук. То няма случайно да ми се... Ето го! Така, готови сме? Май спасихме сина ни, я да видим. Не съм много сигурен. Така... Е, добре бе, нали new sample? Е, брат, ти какво искаш? Какво трябва ти сложа като sample, бе? Извънземно ли? Пас, къде ще намеря друг човек? Какво е това? Ааа, юникорн! Уху! Така. Добре, ще търсим друг семпъл. Щом не си доволен на канибал, ще ти намерим парцал. Така, списа... Не, бе, не сядай, бе. Не сядай, бе. Има, има кинти. Ами нататък какво има? Чайте първо да видя нататък какво има. Тя, защо е толкова голямо, бе? Пуда му се ли види? О, хапчета. О, ес, ще са ми нужни. Защото преди ме изнасилиха, така за малко. Така, ще върва натам. А, картинка, какво е това? Деди! Да, аз съм такъв, да. Ама как ме позна... Кръв отпечата си... What the fuck? What the fuck? Това на къде води, бе? Оу. Какво е това място? Това пропаст ли? Не, тук има. Аз такво. След да не стрелям много. Вау. Сърбима. Дърдъм, дърдъм, яди ме. Какво е това там? Бинокъл имам ли аз? Тук има ли бинокъл? Оф, паси, аз съм забрал всичко. Там нещо има! И седи! What the fuck? Хелло? Аз няма да ти пръста. Какво си ти? Ме! What the fuck? Еп. Деди, меми, семи, защо си облечено във фолио? Бе, какво си ти? Аз? Бутс! Какво бе?
Синко! Господи! Господи! Това е края ми! Помогни ми, бе, човек! Нещо ми помогне! Ау! Дали имам горящи стрели, бе! Защо не могат да се запарат? Клето, грозно нещо! Абе, това ще умре ли най-накрая, бе? Ох, май го бъгнах някой... за момент. Аз така не знам дали изобщо го целя.
Не знам, стрелям пък... Май ги поема! Не съм много сигурен. Или по-скоро ги отблъсква! Поправи от всичкото! Няма много топки. Пак. Ооо. Сега стана много опасно. Кво да правя? Пичове! Боря се с каквото мога! Не мога да го пия! Пак? Аз не знах, че има още един изстрел. Пребах си изстрела. Нямам сила вече! Нямам сила! Той ме доближава! Урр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 r Отвори се бе карта, не ми трябваш. Тъм! Та-дам! Вземам теб! Може би ти трябва да бъдеш семпала! Убих тази мръсна гнида! Мале, това беше най-епичната битка през цялата ми игра на The Forest. Тоя клип не го знам колко време ще стане, ама играта кърти просто! Баси! Чудото е баси! И само да не си ти! Мале, направо! Къде бях са? Най-трудната ми битка през целия факъл. Изхарчих си абсолютно всичко, което имах. За да убия някаква женичка на 10 години. What the fuck? Затова жените са толкова опасни. Не, чай са, трябва да те дропя, нали? Лягай, че тука... Ай, брат, ти ме чешаш! Баси. Онова момиченце като ме шивна веднъж почти ме уби, а това тука мисля ли толкова? Аз си мислях, че канибалите са трудни. Да. За всички, които играят The Forest, канибалите са лесни, пичове. Да си знаете само. Чай стана, къде бях? Смени си, добре. Ооо, Jesus! Това увяхна! Life sample required. Не! Защо още битки? What? Как с катарата? Чайте, аз нямам повече кръв. Ала-бала. Още ли трябва да се бия? Оф. За бога, кажи ми, че не трябва да се бия повече. Хапченца. Еми хапчета. Оу фак. Какво пише тук? To the second artifact. Чайте. Аз кръв искам. Please. Някой! Дайте ми хапчета! Как се връщах? Няма повече, нали? Няма повече. Защо няма повече? О, фак. Еми. Живи здрави, се прекръстим. Каквото Сабия покаже, това ще е. Да се надявам, че няма да е бос като тоя. Значи те тук са ги съживявали.
На тук ли съм? Аз вървя и не знам къде ходя. Надявам се да съм на прав път. Ама защо излизам отдолу в мина? Ел, ел, бор машини. Ау, добре, това ми харесва. Не, това не ми харесва вече. Какво си ти? Еее, damn bitch! Аз са... Не знам, не съм сигурен дали трябва да върна там. Се върна. Просто ще се върна и ще продължа напред. Пък да видим. Еее, не! Грам не ми се ходи натам! Ааа, не, защо? Fuck my life, просто. Fuck my life. Еее, shit. А скоро ще има апдейт на The Forest. След около 10 дена. Сигурно ще променят нещо по играта. Пичове, това е най-гадната игра. Ever. Просто... Трябва сте големи откачалки, за да я превъртите. Сега какво? Аз нямам въздух обаче. Uh-oh. Е, сега стана лошо. Как се бъгваше това с въздуха? Uh-oh. Аз не помня са. И стига бе, тук ли трябва да го... Карта имаме, всичко имаме. И сако, не мога да го... Чакайте бе, то може да мине за сега така. Аз не виждам нищо. Пичове, не виждам нищо! Страх ме да продължа надолу. Просто, абсолютно нищо не се вижда. Аз не мога да ползвам такива, но аз сям онова дето да ме ребритва. Дейм, Даниел. Дейм, дейм. Сега какво правим? Ние сме нататъка някъде. Но май ще умрем. Не знам къде вървя. Натука ли сме? Не сме ли натука? Давя се. Давя се сериозно. Ааа, не мога! Защо? Не виждам нищо! Проблемът е, че не виждам нищо! Иначе... Май ще успея да го мина. О, фак, така няма да стане. Фак. Дали не приключих, бе? Така, пичове, най-накрая успяхме да преминем. Сега стигнахме до този момент, дето има пак такава врата. Тия камъни не знам защо са ми дадени тука. Но предполагам, че трябва да си оставя сега оръжията, да. Оставихме братвата, да оставим това. Да оставим и това. И с катаната смело влизаме напред. Чеца.
Така се вижда май малко повече. Така, отворихме я. Сега да си ги навземаме тия неща. Оп, оп. Нещо друго има ли? Ами, всичко си взехме така. Да видим сега. Интересно. Фак. Какво трябва да направя тук? Освен, че виждам хиляди изгнили тела. Какво пак трябва плувам? Ай, стига бе, давай, верно ли бе? Я? Не. Добре, тук е плитко. Интересно. Какво ли трябва да направя сега я? Нали трябва да намеря втори артефакт уж? Където е втори артефакт бе? Бре, то аз шотира на напълно друго място. What the fuck? Добре, интересно. После как ли ще се върна? О, ами аз казах, че шотира на съвсем друго място и така и стана. Добре, как ще пренеса тялото през водата ми, интересно? Какво става тук, бе? Абе, това ме плаши. Пичове, това не ми харесва. Тук е много по-страшно от предното. Фак, кейс. Кво? Кво мога да има тук? Динамити? What? Защо са ми динамити? Аз тук не мога вляза, бе. What? Пътя е нататък наляво. Аз съм заклещен. What? Игра? Кво става? Кво е това, бе? Ищи е май. Какво стана с играта? Изведнъж не мога да продължа. Да не би да съм объркал пътя. Нещо ала бала. Аз нямам идея къде трябва върва. Fuck Jesus, help me! Знаете ли какво? Я чакайте. Аз не мисля, че трябва да върва на друга, да мисля, че това си е посоката. А то, what the fuck? Бъгва се, окей. Я? Това се респауна? What? И сега няма нищо добре. Чакайте прът. Я? Как се мущах пък сега? Добре, дейам. Асансьор. Добре. Отведи ме! В отвъдното! За една секунда ме отведе в отвъдното. Добре. Какъв е тоя вятър? Брат, къде ме закара? Помощ! Затворен съм в асансьор! Кога ще се отвори това чудо? А, отвори се. Оу! Оу! Аз съм? What the fuck? Wow! Никога не съм очаквал това от The Forest. Къде ме отведе? На шестото място. Окей. И сега какво? Activate. Показва се някакъв текст. Опа, какво отвори бе? Как отвори това? Прес дат бътън, давай. Тит. Какво стана?
Вау! Сега? Сега други ли, други ли ще идват тука? А аз да ги убивам? Или, какво? One year later. Добре, какво трябва да стане една година по-късно? Изведнъж всичко угасна. My next guest is a TV star, author, and real life plane crash survivor. Here to talk to us about Ah, сире, жив си! Защо трепериш, бе, брат? Please, give it up for Eric LeBlanc. Аз съм TV звезда. Братвате с мен. Защо трепери? О, издал съм книга! Ох, чета! Лол! Сина ми нещо не е наред! А, взе си я от нищото! Добре, брат, добре! О, не! Аз докарах канибали, изроди. Creative Mode Unlocked. Unlocked Creative Mode? What? Какво беше това? Добре. Очаквах по-грандиозен финал. Според мен така на Форест си затварят това. Виждате 10 дена до следващия апдейт. Според мен по този начин си затварят малко края. Защото в следващия апдейт не знам какво ще добавят, но с такъв край аз не знам как играта може да бъде продължена с някакви по-напред апдейти. Не знам, но като цяло на Форест много ме изкефи. Пичове, за сега свършваме с нея. Ако има някаква голяма промяна, която може да дойде с 10 дена, но не ми се вяра да е чак толкова голяма. Та, ако има нещо абсолютно ново, дето да промени играта, ще се завърна с The Forest, но за сега, пичове, я оставям и надявам се поредицата да ви е харесала. Ако е така, покажете го като харесате този клип, оставяйте по един коментар и се абонирайте за моя канал, ако сте нов. Долу в описанието може да намерите линкове към всичките ми социални мрежи и благодаря, че гледахте. Бай-бай!